Здравейте, награждаване в финала с обръч. Видяхте сребърната медалистка Катерина Галкина, бронзото пива за Влада Николченко от Украина и златото за световната шампионка и победителка в многобоя на вторите европейски игри Дина Аверина от Русия. Това е президентът на Европейския съюз по гимнастика Фарид Гаибов, представител на Азербайджан в ръководството на Европейската гимнастика. Знаете, че в Техническия комитет по художествена гимнастика, председател на Техническия комитет към Европейския съюз, е трикратната световна шампионка Мария Петрова. Гонорпереможцы, звучить державный гимн Российской Федерации. Please, ladies and gentlemen, rise for the national anthem of the Russian Federation. Задължителната снимка за спомен. Трите медалистки в шампионата са обръч от вторите европейски игри в Минск. Малко нетипичен за художествената гимнастика формат. Участваха едва 12 гимнастички в многобоя. По една представителка от държава добиха своето право да участват на това състезание миналата година на Европейското първенство. Като квотите не бяха поименни, това позволи и на руския щаб, например, да смени в последния момент заявената Арина, близначката на Дина Аверина.